Ако живееш в страх, който никога не си избирал, ако всеки ден започва с проверка на тялото ти, за първата ти мисъл не е как ще ми мине денят, а дали днес ще оцелея, остани. Паникатаката не идва изведнъж. Тя се промъква, заселва се в тялото ти и започва командване на живота ти. Сърцето ти избухва без причина. Дишаш, но сякаш се давиш. Главата ти се замайва, стягате в гърдите и в този момент си сигурен, че нещо ужасно се случва. Мислиш, че умираш. Мислиш, че поодяваш. Мислиш, че този път няма да мине. И никой не вижда това. Навън си добре, навън се усмихваш, навън функционираш, а вътре си в плен на разпад. Ти си жертва на тялото си, жертва на мислите си, жертва на страх, който не може да контролираш. Започваш да планираш живота си около паниката. Къде можеш да отидеш, колко далеч, с кого, колко време ще издържиш. Спираш да живееш свободно. Спираш да се радваш, спираш да си себе си. И най-жестокото е, че се обвиняваш. Защо не мога да се справя? Какво не ми е наред? Другите могат, защо аз не? Паниката те превръща в пленник. В човек, който постоянно е на щрек. В човек, който чака следващия срив. И живееш в постоянен ужас от самия ужас. Ако слушаш това и усещаш как сърцето ти се свива, ако имаш чувството, че някой чете мислите ти, това не е случайно. Ти не си слаб, не си луд, не си изгубен случай. Ти си човек, който е станал жертва на тревожността. И това не е твоя вина. Има изход, има начин, има живот без този постоянен страх. Ако се припозна, напиши ми "разпознах се". И моля те, сподели това видео, защото точно сега някой трепери, диша трудно и си мисли, че е сам. А това видео може да му спаси деня или живота.